Това е лесно. Колегата тук направи дупка във формата на сърце. Ето първа риба. Добре пе. Малка от сърце. Голема? Да. Има ли нещо? Има. О, това не е голема. Как не е голема, бе? Привет! Меня зовут Дима. Как дела? Здравейте, приятели! Аз съм Ите Снейко. Добре дошли в новия клип. В днешното видео ще можете да видите как ловихме пастърви в сибирски студ. Времето беше доста студено, но пък си изкарахме перфектно. Преди да продължим с видеото, искам да кажа няколко неща. Със сигурност ще има хора, които ще го гледат, които никога досега не са практикували този вид риболов и искат да го пробват. В интернет има страшно много информация за това кога е подходящо времето за риболов на дупка, какво да гледате на леда, защото каквото и си говорим, този така наречен риболов на дупка е опасен. Проучете добре язовирът или водоемът, на който ще ходите да практикувате риболова. Ходили ли са други хора? Каква е дебелината на леда и къде? Защото има голяма разлика. Например, когато ние стартирахме риболовът на язовира, започнахме в най-дълбоката му част. И там ледът беше 5-6 см. По принцип, безопасно за ловене на лед е от 7 см нагоре. Но зависи от това през какво време ще ходите да ловите. Защото едно е да ходите пролетта, когато ледът се топи и 7 см е изключително малко. Друго е да ходите по време на зимата, когато температурите отвън са минус 10, минус 15 градуса и 7-8 см лед е напълно достатъчен за един човек да лови на дупка. Не правете повече от една дупка твърде близо, гледайте да има поне 1-2 разстояние от дупките. Тъй като ние отидохме на язовира, ледът в дълбокото беше около 6-7 см, а когато се преместихме в по-плиткото и където реално се въртяха рибите и хванахме някакви риби, ледът беше 12, 13, 14 см. Предполагам, знаете, на 12 см лед преспокойно човек може да кара кънки, а на 30 см може да си вкара колата, но пак зависи от метеорологичните условия. Има много видеа в интернет и много информация за това как да практикувате сравнително безопасно риболов на дупка. Моля ви, погледнете ги, за да не стават неприятни изненади или ако станат, да сте максимално подготвени. Да, риболовът на лед се практикува с мормишки, едни малки въдички. За съжаление ние нямаме и затова го практикувахме на пувка, като вадахме рибите с ръце, защото всичко замръзваше, въпреки че мажехме с бебешко олио линиите. И така, сега ще видите клипът ми от язовир Расник. Той е в Перинска област, снимал съм там преди видео. Видеото го снимах някога късна есен и хванахме много риби и си скарахме много добре, но беше сравнително топло в сравнение с сега. Аз съм Ите Снейко, пожелавам ви приятно гледане и ако нещата ми ви харесват, моля подкрепете ме, като се абонирате за канала и ударите един лайк на този клип. Благодаря ви! Нали две брати, или? Стартираме! Времето е ужасяващо гадно! Риболов на лед, бате! Айде, чао! Ето. Лили. Виж тук как е гърчав. Брутализъм. Да. Това стига толкова. Аз мислях е така по-дълбоко това, ма. Това лед е голем, бе. Ли. Дай ми, брат. Е, там е по-яка. Дай да се кажа. Това е лесно.
Ама дай на никъде да не умине на там. Ето го. Стар ледар. Хъс, айде. Нещастник, ако паднем, бате. Толко по-очен титре. Сигурен. Стой са. Чакай да преместим тия работи. Да не ни ги намокри. Перфектно. Добре. Минам 7-8 см. 7-8. Чакай сега, дръж така да намажем с олио първо. Оливия. Трябва Оливия, няма как. To Johnson's baby. Дай това. Готово. Чакай, стой. Трябва да се размаши. Трябва да се размаши са хубаво. Сега се мажат и водачите. Е, Любе там още връзва. Намираме се на язовир Разник. И ще проме да хванем някоя пастървана пувка. Сега. Предимно на пувки. Показваме с ръкавици как не се работи. А колегата какво вика? Това време не е за мъже. Това време вика е само за жени и кучища. Йо. Господина тука, стар пувкар. Въдицата е уникална. Ще не знам дали се вижда. Тая е произведена от Бай Тошо. Он я е правил. Мога легне на дъното, че ме колко дълбоко тук. И си слагаме, аз мислим с една камолка да стартирам. С една камола, жива. Това път е жива. Да бе. Ето е камолката. Това представлява главата да й дойде отдолу. Камото е доста твърди и се пробива малко трудно, но ето. Е, това е цялата процедура. И сега пускаме внимателно в дупката. То. Легна ли? Да. Не бой се, бе. Виж как си разчисти си пътека да мога се хлъзга до тъм. Да. Ама и внимавай се пак, че. Колегата тук направи дупка във формата на сърце. Снежна приказка, мате. Да си хапнаме малко. Когато не духа вятър, времето е изключително приятно. Заредили сме едната на леко дънце, едната въдица е на пувка и другата е на пувка, като дълбочините са, моята е на малко по-дълбоко, на Любе е на малко по-плитко, лекото дъно си е на дъното, на 10-15 см от дъното на повод. Тук е либра, ларва, триска, бяла. Тук съм сложил само паста, любката е на паста и камо. И чакаме да видим, ще ще има ли някакво калване или ще бъде смърт. И хапваме. Леко подухва. Сменихме мястото. Това е новото място. Тук ледът е доста по-дебел. Може би е над 10 см. И чакаме. Колегите там в плитката част извадеха една пастърва, което е интересно. Аз мисля, че ще са в по-дълбокото, но и тук в това заливче, което сме също е плитка, така че ще пробваме сега тук да видим, ще имаме някакъв успех. Нема я пувката. Позасичано, всичко е замръзнало, погледни.
Гле. Ако не стъпиш от дупката. Сега я не видим. Какво да правим? Некъде влакното е снег, виж. Имам пастърва. Казах ти аз. Беше изчезнала пупката. Ето първа риба. Добре сме. Малка от сърце. Ето е пастървката. Какво става тук? Гледай, всичко лед, братле. Всичко е бедно. Всичко е паприкаш. Как е насе? Люба? Power baits. Salmon egg. Ето, това е с вкус на хайвер от Йомга. Пластелин. Бъркаш си пластелинче. Имаш си. Ето го пластелинчето. Ето го пластелинното топче е готово. И тук слагаме леко пувката, т.е. куката стърчи. Отпуска. Знаеш как хубаво чукна, бе, брат? Тлака цялата пувка надолу. Кой не засича? Сега не знам да се чака ли какво се прави. Я, дигни, вземи си въйцата, леко, подигни леко нагоре да видиш. Има ли нещо? Сибир. Истински лукс. Твоята няма, моята е тука. Ого. Да. Нема. Колега, дай кепа. Давай, вади, вади, вади. О, да. Тук е, тук е. О, да. Давай, давай, давай. Айде. Уа. Много хубава рибка, бат. Айде, Любка. Много добра проводка. Значи, не стоят тема. Проводката я оставиш и чакаш. Да. Ръка ми замръзна. Сме направили нов монтаж. Само макара, спинингова, китайска, с ловка и на нея пак повода около 20 см пуснат и кука шестица. Сега ще пуснем така, защото реално рибите си ловиме с ръце. Това е толкова всичко замръзва, толкова че нямаш време. Влакното е 0.16, но напълно достатъчно. Ето го топчето с паста. И макаричката реших да не слагам камола. Ще го сложа само на паста. Фактически пастата тя е плаваща. Щом е плаваща, винаги ще ви стои отгоре, колкото ви е дълъг повода, преди да дойде ловото. Така че затова правя дълбочина, която да отива до самото дъно и пастата стои 20 см над дъното. Ето го финалния продукт. И сега си чакам. Двамата от запаса. Чакаме, сложили сме пасти навсякъде, дупките. Страварска работа. Истинския риблов. Истинския риблов, пувка и дъно. Много е студено. Да, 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 да. Да, макарата, гледаме, че нещо се изместило от последния път, където оставихме. Да, макарата май нещо има риба, засичи. Голема ли? Не. Има ли нещо? Има, има. О, ба, не е голема. Не как е не е голема, бе? Дали не е голема, бате, добре, че не е вкарала макарата, да, в това. Ба, да, да. За малко. Е да. Ей, каква буца. Леле, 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 къде? Къде за какво и да реч, бат? Това е, бат. Иха, гледайте за колко парчеста. Пак да приджигнем. Аз си видях как го взима. Да, и аз си видях как го взима. На джиг, бат. Е, това си беше на джиг.
Значи приджигнах е така с ръцете няколко пъти и видях как е такова. Пуснах го и го взима. Брутално! Ус! Как го подгони, братле, гле. Само като на спининг си е фана, виж, кукичка ти е точно стрини устата. Ето, прилично е. Ледниковия период настъпи. Плувките са в дупките. Любе пак се гъзи. Класика. И седиме и чакаме. Вече се почва да се стъмва, така че закриваме. Закривациус. Да, водитата замръзна, не мога да прибере. Ухаш ли? Ето е. Е тази само. Е тази част пробвай. Ето. Драконовия дъх. Я да видим как става. Как става размръзването. Значи всичко става. Ай е наградата. Така. Олеле. Олеле. Премръзнал и изгладнел. Опа. Е, тук има още едни. Ох, леле. Красиви неща. Ей, от това най-много лови. Най-много огладне, ама и най-много лови. При мен е скромна и ребърца тук, ама за вкъщи. И така, приятели, ако клипа ви е харесал, можете да се абонирате за канала, да го споделите с някой приятел. Аз бях Митес Нейко и до скоро виждане. Thank you.